Здравейте хора, в днешното видео ще играя на Rivals в Roblox, така че ако искате още такива видеа, се абонирайте за канала и оставете по един лайк и пишете в коментари каква следваща игра да играя. И забравих да ви кажа, че ще играя с моя приятел Кала. Здравейте хора! На Rivals един срещу друг, само че в private сервер. Да, айде Кала, влизай. Значи постреляне. Абле! Ако искате още видеа на Rivals, пишете в коментари. Вече си вътре. Аре да играем на Докс. Това ми е любимата карта. Вау! И на мен ме е любимата. Арена, моят приятел Саши вика, че е най-яката, то не е. Арена не е яка. За да се запознаете с скина на Кала, това е той. Айде. Уи. Аз съм по-голям левел от него. Така. Къде е Докс? Е тук. Чакайте, че хора не ми е заредил още. Ама без щит, нали? Да. Без щит. Първото нещо, което взимам хора, разбира се, че снайпер. Любимото ми оръжие. И 100% и Кала го е взел. Не. Айде. Хора, само да ви кажа, че той не е слаб. Просто сега стоеше на едно място и не ме видя. Дали не съм слаб? Аз тази игра не съм играл от месец. Или колкото и да е време. Така, 50. Калян ме уби! Как можеш да убиеш Краши? Ей, така. Не. Стана бе, Красимире. Нищо не е станало. Ара бе, къде си? Ти че ще ме влезна в гръб. Аз съм подготвен. Аре, бе. Аре, бе! Що ми лаги така, бе? Не! Сега няма да ти кемпа. Няма да ти влизам в групата. Да, добре. Не. Ма как си толкова точен? Матч пойнт. Не. Кояши маш. Сега ще видиш, Кала. Кой си се прави на про? Аха. Не! Тя там сигурно щеше да се опиташ да качиш на крана. Не, аз не знам как. Аз знам до някъде. До някъде. Айде.
че учи с Хилва, нали? О, не. По-добре. Къде си? Където трябва, брат, подскачкам си като... А! Чао, Кала! Така да е, нищо не сте видяли. Не, нищо. Да, бе, да. Хелно. Хилна се, нали? Беше, брат, беше. Въже, аз нямам хил. А това не е моят друг. Да, бе, не е твой. Ама ти имаш хил! Имаш... Са си сложил хил, нали? Не, изобщо не съм си сложил Не, хил. нямам такова нещо. Да, бе, да. Ще ме влезеш в гърна. Не. Каля ще чака да му дойда в гръб, ама нещо май го нема днеска. Днеска нещо май на моренце отида, въпреки че е вече зима. Да. Аню. Аню. Да, бе, батю. Еча. Папи му неню. Сега ще ме скемпи в гръб. Ано. Аре, бе! Нещо момче. Вие, нашия има нож. Не, бе! Кирка съм или не знам. Щом си с кирка, отиде да купеш капки или диаманти. Не. Не, въобще не съм. Не, брат, нищо не съм. Страшно ли? Не, бе, имам пушка. Или пистолет. Логи. Добре, момчето е готово. Сега, понеже знам какво ще стане, ако видя красно. Клево! Още преди това те видях. Сега знам, че ще ме такова, ще ме убие в гръб. Той и Джони знае. Или пак ще стои там.
Гледай го, бе. Ще остана това място. Какво? Що ми спавна тук? Не бе. Къде? Благодаря ти, че ми каза да си. Какво правиш става тук, бе? Абе, слаб. Я ви с теб. Абе, тъпата ми катана не работи! Моята Браво на тебе! къде? Ще видиш ти! Окей. Пътя не стига, бе! Тя повече хранил. Нищо. Значка. Нещо ги има една резачка. Моля. Мале, само ми се превиждаш някъде. Къде си? Не казвам. Кемпът е със снайпера. Аз се чувам. Ти си горе на втория етаж, нали? Че това не беше ли ти? Абе, къде? Ма, спри с този снайпер отблизо! Какво? Това не ти е помпа! Това не знаеш. Абра. Уи! Защо се самоубим? Не знам. Защото...
Къде? Да. Къде там? Някъде! Някъде! Кога отиваш там? Некога. Какво? Ти се стоиш по средата на нищото на открито и те хедшотнах. Видях ти краката, ама пък реших да рискувам. Най-накрая. Човек да не повярва. Рима. Не! Еспер. Каяши да не е готов. Кой къде и защо? Не знам. Ти си стоиш тук се хилваш. Той спира ми вкъщи. Знаеш, побием. Хора, като свърши тази игра, свършва видеото, защото стана доста дълго и ако искате още видеа на Rival, се абонирате. Но трябва да го бия този измамник. Измамник, бе. Некъв. Е такъв. Е такъв. Ако си... Ай, бе. Мяу, мяу, куче бял. О, ма го видяхте. Пиян. О, Ха? о, Видях те. хо. Ха? Бра. Бате, спри с този снайпер! Нямаш ли нещо друго като нож или само с този снайпер отблизо стреляш, бати? Добре, се убих. Ако не знаеш, сега ще ти обясна какво е снайпер. Снайперът е за далече, за да снайпваш. Не отблизо, за да хедшотваш. Казвам ти само. Че ми се махна зарядно. Не. Това е нашето момче, не е тъп. Пак? Абе, човек! О, Нещо!
Защото си бебе! Не. Какво не? Последния рунд, който бие си бие. Това може да си ти. Брат, чухте как се бързо. Момчен. Yes, бе! Аз също ще се въртя. Ти се въртиш, се чуеш къде съм. Хора, това ще видеото от днес. Ако искате още видеа на Rivals или други различни игри, може да се абонирате за канала и да оставите лайк. И чао от мен, и чао от Кала. Чао. До нови срещи!